radio. Secco. Lupurla. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Милионер зелено. И всички екстри. Happy birthday, regede degede dacta, regede degede dacta. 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 Happy birthday to you. Milioner va febro. И всички екстри. Happy birthday, regede degede dacta, regede degede dacta. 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 Тогава си ме готи, иначе... Ти какво знака, не? Нека обадима на края на леста. Добре? Добре, добре. Ама тази да бъдам до пол. А, че бе, върнати имам тото. It's a wonderful day to celebrate life with a beautiful smile. Another year has gone by. The future looks bright. Keep all your worries aside. It's your day. I wanna sing joyful songs. And I put my heart in this little song. It's your day. I wanna sing happy songs. And I just wanna say to you, happy birthday, darling. You're my God's precious blessing. I promise you to be with you for the rest of my life. I wish for you love and happiness.
with my heart filled with gladness, I wanna wish you happy birthday, my love. Happy birthday, happy birthday to you, my love. Напъта кераска е сним като менца. Браво! Сукарчаво! Губо! Ашто? Тата, и кем па е за лагичко? Не мога да си запиш. Парни, Bravo!
Мири киселинец с омепразин. Симфония за стомаха. Омепразин – основен фармакопротив, с лекарско предписание за възрастни на 18 години. Съдържа омепразол, диутурен, ручетен листовка. Биобаланс – последно поколение пробиотик. Вече и биобаланс капки за коренчето на моята капчица. Беруло, щом те заболи, Джуниер ангинсамин. Не знам как сега да вкуси свет, опитваш и ще искаш пак. Ако ще обичава, може да си заминава. А че да ангинсирам, таблетки, гризалки, да се заболеви и заналки. От Фьоникс Фарма ние доставяме здраве. Таблетки за хрема. Да. Ама жалеса, че стиге, да?
non ce l'ho di mezzo, stava di fare un danza. E mezza danza che l'avevo in stanza. Cavalla c'è, poi fa mangiare, ci devo fare. Se la tenuta di lea così è tutto, fa mangiare, fa mangiare. Vorrei che fai un minuto, adesso. Но телефон. Ди пробале светла, ка си нутар по телефоне, ма па ко те ко цецко дало телефон. А ке ја пера, сега по вас ке ја стане глава. Ајде, пера по вас. Кана ка снимиш тук ја маленца, ка тете снимиш тук ја маленца. Ајде, снимиш тук. Ајде, дент менгали, ги хена не манде. Ке дент снимка. Дешо, снимай се с НАТО, мама. Браво, ајде сега си друг пријател. Не памете шпирите, ето ме в кой положите. Айде, прегърнете се. Айде ти бе. Айде ти палица нас. Ти ми нямаш Мария Марина. Не, Лана, кога се снима. Айде. Е, Мария Марина. Гледайте към мен. Найма пенела по румери, найма. Сокия бе, сачко. Ти че се снимаш, а? Ти че се снимаш? Гледай там в телефона. Е там, там гледай. Котети била. Котети ка телефон. Ти ка на телефон. Ти ка тете, ба. Гледай на тука, да. Рано. Браво! Айде, жайто, айде саме те снимите! Айде всичките, всичките! Айде сега всичките деца! Айде всичките! Айде сега всичките деца! Айде и ти тука, стой да те снимам! Айде, чото ме ля дишу глян да риган! Чото ме коте дишу глян машкален, да дико са обутна шаци! Го найде мързиня ти пея! Мама! Ето ти се послуши си трябва до момчето малки! Нандо! Айде гледайте насам, Нандо! Айде гледайте насам! Айде детско смей се, мама! Браво! Чекате! Айде гледайте! Айде гледайте! Айде гледайте! Айде гледайте! Нандо, я гледай към мене. Вика, бате, вика, Нандо. Браво!
ни сега една, една четворка. Нандо! Нандо, я прави четири, е така. Четири, четири, е така. Четири! Свали малко ръката надолу. Гледай към мен. Нандо! Нандо, гледай към мен. Свали си ръката. Айде гледай сега към мен. Е така. Не така, така. Обърни си. Не така, така. Прави така. Обратно. Обратно. А, така. Браво! Hai să-i aduc, hai să-i amale. Hai, de detalii. Ele bombonă. Mai ce-o să mă aduc?